Джоана Линдзи Подаръкът. 1. Англия, 1825 година. Семейство Малари винаги прекарваха коледните празници в Хавърстън, фамилното провинциално имение, където се бяха родили и израснали най-възрастните членове на рода. Джейсън Малари, третият маркис на Хавърстън и най-голям от четиримата братя, бе единственият му постоянен обитател. Глава на семейството, откакто бе само на 16 години, Джейсън бе отгледал своите трима братя, двама от които бяха известни с скандалните си любовни похождения и единствената си сестра. По-настоящем семейството бе толкова голямо, че понякога дори Джейсън се объркваше сред многобройните си племенници и племеннички. Тази коледа в Хавърстън бе изключително многолюдно и шумно. Дерек, единственият син и наследник на Джейсън, бе пристигнал пръв повече от седмица преди коледа. С него дойде и съпругата му Келси, заедно с първите две росокоси и зеленооки внучета на Джейсън. След няколко дни пристигна най-малкият брат, Антони. Тони, както го наричаха повечето членове на семейството, призна на Джейсън, че побързал да напусне Лондон, след като научил, че брат им Джеймс разправил, че има сериозни сметки за уреждане с него. Едно бе да излезе на среща на ядосания Джеймс. Но съвсем друго да се изправи пред Джеймс, когато бе зажаднял за кръв. Антони и Джеймс бяха най-малките братя на Джейсън, с една година разлика във възрастта. И двамата бяха отлични боксьори, като Антони беше по-добрият, но Джеймс бе по-тежък, а умруците му много често биваха сравнявани с големи тухли. С Антони пристигнаха и съпругата му Рослин, и двете им дъщери, по-голямата Джудит, бе на 6 години и бе взела най-доброто от двамата си родители великолепната червено-златна коса на майка си и кобалтово-сините очи на баща си, една наистина зашеметяваща комбинация, която караше Антони да се опасява, че един ден дъщеря му ще се превърне в ослепителна красавица. Самият той някога бе прочут развратник и подобна перспектива никак не го радваше. Ала по-малката му дъщеря Джейми също щеше да разбие не едно мъжко сърце. Въпреки многобройните си гости Джейсън пръв забеляза подаръка, който се бе появил в салона, докато семейството закусваше. Всъщност човек трудно можеше да не го забележи. Беше поставен на видно място върху високата масичка, близо до камината. Беше овид в златист плат, завързан с червена кадифена панделка и имаше доста странна форма. По размери приличаше на дебела книга. Но кръглата издотина отгоре подсказваше, че не е само това. Джейсън побутна с пръст издотината и откри, че тя се движи, но не много. Разбира се, като наклони подаръка, но тя не промени положението си. Странно, а още по-странно беше, че нямаше никакъв знак от кого е подаръкът, нито пък за кого е предназначен. Струва ми се, че е малко рано да си разменяме коледните подаръци. Отбеляза Антони, когато влезе с ленива походка в стаята и видя пакета в ръцете на брат си. Дори още не сме донесли коледното дърво. Точно това си помислих и аз още повече, че не съм го оставил там. Отвърна Джейсън. Не си ли тогава кой? Нямам представа, призна маркизът. А за кого е предназначен? Попита Антони. И аз бих искал да знам. При тези думи Антони очудено повдигна вежди. Няма ли картичка? Джейсън поклати глава. Не, току-що го открих на тази масичка. Отвърна и остави пакета на мястото му. Антони го взе и го огледа. ХММ HMM със сигурност е опакован много красиво. Обзалагам се, че децата ще бъдат силно заинтригувани, поне докато не разберем какво е. Оказа се, че възрастните бяха не по-малко заинтригувани. През следващите дни подаръкът се превърна в истинска сензация, след като никой от членовете на семейството не знаеше кой го е сложил там. Всички възрастни го огледаха и опипаха, ала никой не можа да разбере какво представлява нито за кого е предназначен. Вечерта се бяха събрали в салона, когато влезе Ейми с един от близнаците на ръце. Не питайте защо закъсняхме, няма да повярвате, ако ви кажа. Заяви тя, поедах и продължи. Първо падна едно от колелата на каретата. След това не бяхме изминали два километра, когато единият от конете загуби не една, а двете си подкови. А когато най-после всичко се оправи и почти бяхме стигнали, се щупи проклетата ос. Помислих си, че Лоран ще насече на парчета тази жалка карета. Тя със сигурност отнесе доста ругътни ритници. Ако не се бях сетила да се обзаложа с него, че ще пристигнем днес, не мисля, че наистина щяхме да успеем. Но нали знаете, че никога не губи облок, така че, между другото, Чичо Джейсън, на кого е безименният гроб, който се намира на онази хубава поляна в източната част на имението. Накрая дойдохме пеша до тук и минахме през поляната, защото оттам бе най-прекият път. Отначало никой не промълви и дума, защото всички бяха слисани след тази дълга встъпителна тирада. Сега, като го спомена, аз също си спомних за онзи гроб, братовчетке. Обади се най-накрая Дерек. Двамата с Реджи го открихме, когато веднъж като малки скитахме и симението. Винаги съм имал намерение да те попитам за него, татко, но някак си никога не стана дума, а после забравих. Всички погледи се насочиха към Джейсън, но той само повдигна широките си рамене. Един дявол знае кой лежи в него. Гробът е там от преди да съм се родил. Спомням си, че веднъж попитах баща си, но той не ми отговори и толкова смутено хъмка и кашлят, че разбрах, че и той не знае. Повече не съм го питал. Струва ми се, че всички ние сме виждали този гроб, поне тези от нас, които са израснали тук, отбеляза Антони. Доста странно място за гроб, а и съм забелязал, че за него се грижат добре. Наблизо има още две гробища, без да броим фамилното гробище в границите на имението. Джудит, която беше застанала до масичката и се взираше в тайнствения подарък, приближи доброто си Ейми и протегна ръце, за да вземе две годишното дете. Джудит беше височка за възрастта си и отлично се оправеше с малки деца. Ейми бе изненадана, че момичето не я поздрави и не пропусна да го каже. Е, къде ми е преградката? Красивото личице само се взря опорито в нея. Но малките устнички останаха стиснати. Ейми погледна очудено към бащата на момичето. Антани завъртя очи, но обясни. Тя е сърдита, защото Джак още не е дошла. Джак бе най-голямата дъщеря на Джеймс и Джорджина. Всички знаеха, че Джак и Джудит, които имаха само няколко месеца разлика във възрастта, са неразделни. А и бяха толкова силно привързани една към друга, че родителите им се стараеха да бъдат по-често заедно. Особено след като двете момичета се чувстваха истински нещастни, когато бяха разделени за по-дълго време. Не съм сърдита, нацупено пророни Джудит и отново се върна при масичката. Джейсън бе единственият, който забеляза, че вниманието на Ейми бе привлечено от подаръка, възбудил любопитството на всички. Не би му направило впечатление, ако не бе видял изражението на лицето й. Малката бръчка появила се между веждите й, го накара да се зачуди дали не бе изпитала едно от своите особени предчувствия. Племенницата му притежаваше невероятен късмет. Никога в живота си не бе губила облок, който тя отдаваше на онези предчувствия, както сама ги наричаше. Джейсън ги намираше за повече от странни и никак не му се искаше да чуе, че току-що е почувствала едно от тях. Въздъхна с облегчение. Когато лицето на младата жена се проясни и тя отново насочи вниманието си към брат му, да разбирам ли, че Чичо Джеймс още не е пристигнал, Антони измърмори нещо под нос. Не, и за щастие няма да пристигне. О, Господи! Значи вие двамата пак сте се скарали, предположи Ейми. Аз да се скарам със скъпия си брат. Не бих си го и помислил, отвърна Антани но някой би трябвало да му каже, че през този сезон на годината всички трябва да сме в добро разположение на духа. Дерек се засмя на киселото изражение на Чичо си. Носи се слух, че Чичо Джеймс е искал да ти одере кожата. Какво го е вбесило този път? Ако знаех, щях да съм наясно как да го обезвредя, но проклет да съм, ако имам и най-малката представа. Не съм виждал Джеймс от цяла седмица, не и след като закарах от тях Джак, когато бях извел момичетата на разходка. Е, Джеймс щеше да ме уведоми, ако не смяташе да идва. Изтъкна Джейсън. Така че като пристигне, ще ви помоля да се разправете навън. Моли има сериозни възражения срещу цапането на килимите с кървави петна. Никой не се очуди, че нарече икономката на Хавърстън с малкото име. В крайна сметка, Моли Флетчер заемаше този пост повече от 20 години. Освен това, тя бе дългогодишна любовница на Джейсън, а и майка на Дерек – макар че не всички от семейството бяха посветени в тази тайна. Всъщност, само неколци знаеха или се досещаха за истината. Джейсън я бе казал на сина си Дерек едва преди 6 години. През онази коледа Джейсън, който осъждаше и се възмущаваше от скандалите в семейството, бе готов самият той да причини такъв, съгласявайки се да даде развод на Франсис, само за да й попречи да разкрие това, което знаеше за Моли. Но от тогава Моли бе останала негова икономка. Джейсън се бе опитвал много пъти, още откакто Дереко зна истината, да я накара да се омъжи за него, ала тя продължаваше да му отказва. Моли нямаше благороден происход. Всъщност тя бе една обикновена салонна камериерка, когато преди повече от 30 години двамата с Джейсън се влюбиха един в друг. И макар, че той бе готов да преглътне поредния скандал. Един благородник да се ожени за жена от простолюдието. Тя не желаеше да му позволи подобна лудост. Маркизът на Хавърстън въздъхна, като си помисли за това. Беше стигнал до тъжното заключение, че тя никога няма да му даде отговора, който толкова силно искаше да чуе от нея. Това, разбира се, не означаваше, че бе изгубил надежда и се е отказал някой ден да я спечели. Следващите думи на Ейми го върнаха към разговора нашите близнаци са започнали да се държат доста странно. Когато Стюарт иска да привлече вниманието на Лорен, аз все едно преставам да съществувам за него и той въобще не ме забелязва. А когато иска аз да му обърна внимание, Лорен престава да съществува за него. Глори прави същото нещо. По него правят едновременно. Заяви Лорен, който най-после влезе в стаята, протегна ръце да вземе Стюарт и подаде Глориана на Еми. Смятах да попитам Чичо Джеймс и Леле Джорджи дали имат същия проблем със своите близнаци, въздъхна Ейми. Той вече свикнали с тях, обърна се Джейсън към Антани, тъй като Антони бе по-близък с Джеймс и го виждаше много по-често. Самият Джейсън рядко ходеше в столицата. Разбира се, увери семейството Антани. Обаче всички все още помнеха реакцията му, когато Ейми бе родила близнаци и той бе попитал съпругата си Джорджина, която бе сестра на Лоран, откъде са дошли. Мили Боже, Джорджи, трябваше да ме предупредиш, че през поколение в семейството ти се раждат близнаци. Ние няма да имаме близнаци, чули, по това време, Джорджина също бе бременна и бе дала живот тъкмо на близнаци. Две момчета. Да. Семейство Малари по коледа представляваше прекрасна гледка помисли си Джейсън. Само едно нещо липсваше в живота му, за да бъде съвършен. Две. Като икономка Моли обикновенно не присъстваше, когато семейство Малари се хранеше. Но днес надзираваше новата прислужница, която сервираше за първи път. Вследствие на дълги години практика, тя винаги успяваше да не гледа към красивото лице на Джейсън, който седеше на чело на масата. Не, че се боеше да не издаде чувствата си, ако някоя видеше да го гледа, макар подобна възможност навярно да съществуваше. Понякога тя просто не бе способна да прикрива емоциите си, а що се отнасяше до Джейсън Малари, чувствата й бяха в изобилие. Не, тя не се тревожеше, че ще се издаде. Причината за безпокойството й бе фактът, че напоследък, когато я е гледа, той разкриваше твърде много и изглежда никак не се притесняваше, че някой може да забележи. А сега, когато къщата бе пълна с членове на семейството му, винаги може да се намери някой, който да се досети. Моли бе започнала да подозира, че той го прави нарочно с тайната надежда, че ще ги разкрият. Не, че това щеше да промени решението й, ала Джейсън може би вярваше, че по този начин ще я накара да се съгласи да се омъжи за него. Разбира се, това бе немислимо и тя смяташе да му го каже, ако не се върнеше към обичайното си равнодушно държание, когато наоколо имаше други хора. Винаги са били толкова внимателни, никога не бяха издавали дори с поглед, дума или постъпка какво означаваха един за друг, поне когато не бяха сами. Докато синът им истината, единственият друг човек, който ги бе заварил в момент на интимност, бе Ейми, племенницата на Джейсън. Тя ги бе сварила да се целуват. И това нямаше да се случи, ако тогава Джейсън не бе твърде объркан. Да пазят връзката си в тайна винаги е било изключително важно за нея. Тя не бе от благородно потекло, и обичаше Джейсън твърде много, за да му причини неудобство. Ниското и обществено положение бе причината да убеди Джейсън, че Дерек не бива да знае, че тя е негова майка, макар че той не бе искал да го пази в тайна от сина си. Разбира се, по онова време на Джейсън и през ум не му минаваше да се ожени за нея. Ала той бе много млад и като всички останали мъже от неговата класа се придържаше към общоприетото правило, че един лорд не бива да се жени за своя любовница от простолюдието. Вместо това той се ожени за дъщеря на граф, за да имат майка Дерек и племенницата му Реджи. Обаче решението му се оказа катастрофално, защото съпругата му Франсис бе всичко друго, но не и майка. Бледа и болезнено слаба жена, Франсис никога не бе искала да се омъжва за Джейсън, но бе принудена от баща си. Тя не понасеше докосванията на съпруга си и бракът им никога не бе консумиран. През по-голямата част от времето Франсис живееше разделено от Джейсън, и накрая поиска развод, като заплаши, че ако не я освободи от брачната клетва, ще разкрие за връзката му с Моли. Тя бе другия член на семейството, който бе разбрал, че Моли е любовница на Джейсън и майка на Дерек и заяви, че ще каже истината на Дерек. Семейството устоя на този скандал и сега, 6 години по-късно, почти никой не го споменаваше. Джейсън можеше да го предотврати. Дерек вече знаеше истината преди скандалът с развода да се разрази, но не го бе направил. Това трябваше да стане още преди години, каза и той тогава. Всъщност никога не биваше да сключвам този брак. Но понякога не е лесно да поправиш грешките, които си сторил в младостта. Причините, поради които се бе решил на този брак, бяха напълно основателни. Не по-малко основателни бяха и тези, поради които реши да го прекрати, обаче от тогава не бе спирал да настоява Моли да се омъжи за него. Молбите му я разстройваха, защото той отлично знаеше, че тя няма никога да се съгласи. А нейните основания му бяха известни от край време. Тя никога нямаше да стане причината за още един скандал в семейство Малари. Така я бяха възпитали. Освен това, вече му бе съпруга много повече отколкото Франсис, някога бе била. Ала Моли знаеше, че продължаващите откази да се омъжи за него или поне да му позволи да каже на семейството си за техните отношения, го измъчват от дълго време. Тък му за това се страхуваше, че той се надява връзката им да се разкрие поради невнимание или случайно стечение на обстоятелствата. Не, че и хвърляше безочливи погледи. В държанието му нямаше нищо, което би накарало слугите да забележат нещо нередно. Но семейството му беше нещо съвсем различно. Те го познаваха прекалено добре. А много скоро всички щяха да се съберат още докато си го помисли, и пристигнаха нови гости. Реджи, племенницата на Джейсън, съпругът и Николас и малкият им син се появиха в трапезарията, още преди останалите да приключат с обяда. Антани Мигум се оживи. Реджи може и да бе любимата му племенница. Ала това нямаше да спаси съпруга й. Николас бе любимият му словесен съперник, и след като брат му Джеймс отсъстваше, ужасно му липсваше мишена за бляскавото му остроумие. Моли едва се сдържа да не завърти много значително очи. Тя познаваше семейството на Джейсън не по-зле от самия него, след като той споделяше всичко с нея, включително и фамилните тайни, слабости и скандали. Така че не бе ни най-малко изненадана, когато чу Антони да казва на Николас, докато последният се настаняваше на стола срещу него. Добре, че се появи, мило момче. Зъбите ми вече започнаха да затъпяват. Проблемите на възрастта си казват думата, а... Самодоволно му се охили Ник. Моли забеляза как съпругата на Антони го смушка, преди да отбележи. Не забравяй, че е коледа и се опитай за разнообразие поне веднъж да бъдеш мил и любезен. Антони повдигна черните си вежди. За разнообразие. Аз винаги съм мил и любезен само че има различни степени на любезността. Просто по-низките са запазени за подобни простаци като Идън. Това е. Моли въздъхна. Макар да харесваше всички членове на семейство Малари, изпитваше особена слабост към Никала Сидън, защото той се безприятелил с сина и Дерек през ученическите им години, когато момчето и трябваше да преглътне срама от незаконното си раждане. От тогава двамата с Дерек бяха станали близки приятели както обикновено, директо такси се намеси, за да отвлече вниманието на чичо си Антони от Ник. Реджи, спомниш ли си онзи гроб, който преди години открихме на поляната в източния край на имението? Обърна се той към братовчетка си. Доколкото си спомням, ти смяташе да разпиташ някой от градинарите за него. Направи ли го? Младата жена го изгледа изпитателно. Господи, откъде се сети за онзи стар гроб? Изминаха толкова години, откакто го намерихме, и аз напълно съм забравила за него. Миналата вечер Ейми се е натъкнала на него и го спомена. Баща ми дори не знае кой е погребан там. Реджи се втренчи очудено в братовчетка си Ейми. Какво си правила на онази поляна миналата вечер? Не ме питай, промърмори Ейми. Имахме малка неприятност с каретата, обясни Лоран, който очевидно намираше вчерашните си премеждия за забавни. Малка, сърдито и сумтя Ако искаш да знаеш, онази карета е прокълната. От кого каза, че си я купил? оран? Защото трябва да ти кажа, че здравата са те измамили. Съпруга ти се засмя и я потупа по ръката. Не се тревожи за нея, скъпа. Сигурен съм, че хората, които изпратих тази сутрин да я разглобят, ще се снабдят с чудесни подпалки за огъня. Ейми кимна, после се обърна към братовчетка си. Миналата вечер бяхме принудени да се доберем пеша до тук и минахме за по-напряко през онази поляна. Изненадах се да открия гроб там, толкова далече от останалите семейни гробове, но все пак в границите на собствеността. Сега, като го спомена, ние двамата с Дерек също бяхме изненадани, когато преди години го открихме, замислено отвърна Реджи. Но не, Дерек, не си спомням да съм разпитвала градинарите. В крайна сметка, той е доста отдалечен от градините. Тогава предположих, че този, който се грижи за гроба, не живее в Хавърстън и едва ли ще има полза да разпитвам наоколо. Освен ако някой от градинарите не е бил специално помолен да се грижи за него. Изтъкна Антони. Старият Джон Маркъс беше вече старец, още докато аз живеех тук и от незапомнени времена е работил в Хавърстън. Ако някой знае нещо за гроба, то това е тъкмо той. Как мислиш, дали живее наблизо Джейсън, както всички останали и моли погледна към Джейсън, за да чуе отговора му и улови нежния му поглед, отправен към нея. Страните й пламнаха. Беше го направил. Не можеше да повярва, че наистина го направи. И то пред по-голямата част от семейството си. А лапаниката й се оказа на празна. Погледът му бе съвсем кратък и никой не се обърна, за да види към кого е насочен. Близките му се интересуваха единствено от отговора му. Не, не живее в Хавърстън. Той се пенсионира преди 15 години. Но, доколкото знам, още е жив. Живее с дъщеря си в Харвестаун. Струва ми се, че днес след обед ще отида да посетя госпожа Маркъс», заяви Дерек. Аз ще дойда с теб, предложи Реджи. Трябва да купя още някои неща за коледа, така че и без това възнамерявах да отида до Харвес. Лоран поклати изумено глава. Не разбирам цялото това нездраво любопитство за този гроб. Очевидно е, че там не е погребан член на семейството, защото иначе щеше да се намира в семейното гробище. Предполагам, че няма да ти направи впечатление, ако погребат някого в задния ти двор и никой не си направи труда да те осведоми кой е погребан там или защо, попита Антони. Нима в Америка е нещо съвсем нормално да имаш безименни гробове в земите си. Предполагам, че на времето обитателите на Хавърстън са знаели на кого е гробът, отвърна Оран. Или може би просто е бил преместен тук. Очевидно е много по-стар от всеки го от вас, след като никой не знае кой е заровен там. Е, тъкмо това не ми харесва, намеси се Реджи. Наистина е много тъжно, че който и да е погребан там, вече е напълно забравен. Поне името и трябваше да бъде изписано на надгробния камък, вместо това безлично тя почива. Мисля, че и аз ще се присъединя към вас за това пътуване до Харвес, обади семи. Смятах този следобед да помогна на Моли да донесе от тава на останалата окраса за коледа, но това може да почака до довечера. Моли бе сигурна, че по-късно щеше да узнае какво са открили в Харвестаун, ала в този момент това никак не е я интересуваше. Страните й все още горяха, когато незабелязано се измъкна от стаята вече обмисляше какво ще каже на Джейсън, когато до вечера остане насаме с него. Този път едва не се издаде. Ако всички не бяха толкова погълнати от предмета на разговора, поне един от тях щеше да забележи начина, по който я гледаше. И това щеше да бъде краят на тайната им. Но какво добро можеше да излезе от всичко това? Разкриването на истината нямаше да промени решението и да не се омъжва за него, макар че това бе нещо, което желаеше с цялото си сърце ала поне един от двамата трябваше да прояви здрав разум. Дори и Джейсън да се оженеше за нея, обществото никога нямаше да я приеме. Тя нямаше да бъде нищо друго, освен още един скандал в рода Малари. 3. Пътуването до Харвестаун не даде очаквания резултат. Джон Маркъс беше още жив в напредналата възраст от 96 години. Старецът бе прикован към леглото, но умът му бе удивително буден за възрастта, и той си спомняше гроба. Грижих се без всякакво заплащане за гроба, 68 години. Гордо заяви той на малката групичка, събрала се леглото му. Господи, възкликна Реджи. Та това е още преди ти да си бил роден, Чичо Джейсън. Да, кимна Джон, откакто аз самият бях момче на 13 години. Когато преди 15 години се пенсионирах, предадох тази работа на племенника си. Не бих я доверил на никой друг. Той не го е занемарил, нали? Не, Джон, разбира се, че не, увери го Джейсън, макар че нямаше никаква представа, тъй като от 30 години не бе виждал гроба. Обаче не искаше старецът да се тревожи и за това добави. Той се грижи много добре за гроба, не се безпокой. Ние се радваме, че открихме някой, който да знае нещо за онзи гроб, господин Маркъс. Обади се Реджи, повдигайки въпроса, който ги бе довел. Всички умираме от любопитство да разберем кой е погребан там. Старият мъж се намръщи. Кой е погребан? Е, аз не знам това. Смаяната тишина, която последва отговора, бе изпълнена с разочарование. Тогава защо сте се грижили за гроба през всичките тези години? Попита накрая Дерек. Защото тя ме помоли. Тя, повтори Джейсън. Ами вашата баба, лорд Джейсън. На този свят нямаше нищо, което не бих направил за тази мила лейди. Всички в Хавърстън се чувстваха по този начин. Вашата баба бе обичана и уважавана, не както дядови. Или поне не така, както се отнасяха към него, когато бе млад. Думите му предизвикаха очудено повдигане на вежди, а Джейсън раздразнено попита. Моля, старецът се засмя. Бе твърде възрастен, за да се плаши от гнева на бившия си господар. Не исках да прозвучи неуважително, милорд. Но първият маркиз бе надменен и суров човек, макар че не бе по-различен от останалите аристократи по това време. Кралят му бе дал Хавърстън, но него не го бе грижа за имението или за хората му. Предпочиташе Лондон и идваше само веднъж в годината, за да провери сметките на управителя си, който бе един надут и самодоволен глупак. В отсъствието на маркиза управляваше Хавърстън като истински тиранин. Доста сурова присъда за един човек, който не може да се защити. Сковано процеди Джейсън. Джон свираме не. Но е самата истина, поне такава, каквато я виждам аз. Ала това бе преди да срещне Лейди Ана и да се ожени за нея. Тя го промени, наистина го промени. Научи го да цени малките неща в живота, смекчи грубостта му. От едно мрачно и унило имение Хавърстън се превърна в място, което хората с гордост наричаха свой дом макар че е срамота, задето се носеха такива слухове. Слухове. Намръщи се Реджи. О, имате предвид това, че тя е била циганка? Да. Само защото изглеждаше и говореше като чужденка и защото в областта имаше цигани, преди тя да се появи, някои селяни разнасяха тези глупави приказки. Но маркизът сложи край на тези долни слухове, като се ожени за нея. В крайна сметка, един лорд никога няма да си вземе за съпруга някоя, която е с по-долен происход от неговия, нали? Джейсън зърна мимолетната усмивка на сина си, преди Дерек да заяви, зависи от лорда. Джейсън го изгледа предупредително. Останалите от семейството му не биваше да знаят, поне не още, че той също се надява да изпълни желанието на сърцето си. Но по онова време това просто не можеше да стане. Лорд Дерек. Поклати глава Джон, Днес може би, но преди 80 години подобен скандал би съсипал за винаги семейната чест. Е, навярно е било само слух, изтъкна Джейсън, след като никога нищо не е било доказано. Макар, че не е бил забравен, иначе ние нямаше да го знаем. Но както самият ти каза, днес вече няма значение дали лейди Ана Малари е била циганка или прадедите й са били испанци, както предполагат. Само тя е можела да даде отговор на този въпрос. Но дядо ми и баба ми са починали преди аз да се родя. Съжалявам, че никога не съм ги познавал. Аз самата винаги съм искала да узная истината за нея. Рече Еми. Спомням си, че когато бях дете, често се въодушевявах от тази възможност. Преди да ме попиташ защо, спомни си, че приличам на нея или поне така са ми казвали. Исках да вярвам, че е била циганка, все още ми се иска. Това поне ще обясни откъде съм наследила тази необикновена способност да предчувствам нещата и никога да не греша. Тяхната любов трябва да е била истинска. По дяволите, ако е била истинска любов, радвам се, че нашият предшественик го е осъзнал, намеси се Дерек. На някои мъже им трябват години и години. И. За Джейсън не остана скрит намекът, насочен към него, но преди някой от останалите да забележи, побърза да изтъкне не каза ли, че смяташ да направиш някои покупки, докато сме в града Дерек? Синът му не се смути, а му хвърли дяволите усмивка. Джейсън вътрешно си отдъхна. Знаеше, че младият мъж само го дразни. Всъщност Дерек бе единственият член на семейството, който си позволяваше да се закача с него. И никой друг, дори и да подозираше какви са отношенията на Молис Джейсън, не би предположил, че той се шегува с баща си. А Ладерек знаеше, че от много време баща му се опитва да накара Моли да се съгласи да стане негова съпруга. Хе, ме, ме, чудя се защо никога не ми е хрумвало да направя това с Ана Малари. Отбеляза по-скоро на себе си Ейми, привличайки отново вниманието на всички. Да направиш какво? Попитаха те в един глас. Да се обзаложа, че ще научим истината за нея. Някой иска ли да се включи? Предпочитам да оставим нещата такива, каквито са, заяви Джейсън. Еми се намръщи. Наистина ли не искаш да узнаеш истината, Чичо Джейсън? Не съм казал това, скъпа моя. Просто не искам да изгубиш за пръв път в живота си. Този път едва ли има вероятност да спечелиш. А ти ще бъдеш истински съкрушена, ако това стане, нали? В отговор, младата жена само въздъхна. Но Джейсън не бе сигурен, че се е отказала. В крайна сметка, до сега ужасните последствия никога не я биха спирали да следва инстинктите си. Четири след вечеря семейството се разпръсна и с огромната семейна къща. Моли внимателно бе разопаковала коледната украса, която в началото на седмицата бе донесла от тавана. Тък му бе стигнала до подножието на стълбата, когато чу конски тропот и тръгна да види кой бе късният посетител. Протегна ръка към дръжката на вратата, когато последната се отвори и Джеймс, братът на Джейсън, едва не я събори, връхлитайки в предверието. Въпреки късния час, икономката се зарадва да го види и с усмивка го поздрави. Весела коледа, Дже. Весела, как ли не? Грубо е прекъсна той. Обаче се спря. Усмихна се и додаде. Къде е онзи негодник, брат ми? И кой брат по-точно имате предвид? Изненадано попита жената, макар да знаеше, че той никога не би се изказал по този начин за Едуард или Джейсън. Джейсън изподеляше всичко, което се отнасяше до семейството му. И тя го познаваше не по-зле от него. Затова презрителният му отговор всъщност не я изненада. Хлапакът. Обаче заплашителният блясък в очите му е сепна. Огромен, руси красив, Джеймс Малари приличаше на по-големите си братя и рядко някой можеше да каже, че го е виждал сърдит. Когато бе разгневен на някого, той спокойно го разкъсваше на малки парчета с остроумието си. А неразгадаемото изражение на лицето му с нищо не подсказваше на нещастната жертва какво е очаква. Чул гласа на Джеймс, хлапакът или по-точно Антони, провря глава през вратата на салона, за да разбере какво е настроението на брат му. Не бе трудно да се досети по кръвнишкия поглед, който получи. Това обясни светкавичното затръшване на вратата. О, Боже! Възкликна Моли, когато Джейсън се запъти с яростна крачка към салона. Макар, че през годините бе свикнала с избухванията на членовете на семейство Малари, понякога все още се тревожеше за последствията. Това, което последва, бе като начало на бойни действия. Джеймс се притисна с цялата си тежест към вратата на салона, докато от другата страна Антони се опитваше с всички сили да й попречи да се отвори. Отначало Антони успя. Той не бе толкова тежък като брат си, но беше по-висок и мускулест. Ала би трябвало да знае, че не можеше да издържи вечно, особено когато Джеймс натисна срамо вратата и тя се отвори почти наполовина, преди Антони да успее отново да я затръшне. Отчаяният опит на Антони да разреши проблема си и стръгна още едно, о Боже, от устните на Моли. Когато Джеймс за трети път натисна с всичка сила, вратата се отвори рязко и отекна оглушителен трясък. Няколко минути по-късно Джеймс отново бе на крака, Изтупвайки дребните трески от дървото, посипали се по раменете му. Разтревожени от шума, Реджи и Моли се втурнаха в салона. Антъни бе грабнал дъщеря си Джейми, която допреди малко гледаше коледното дърво с бавачката си и я държеше като щит пред себе си. Дървото лежеше безславно на пода. Антъни знаеше, че брат му никога не би рискувал да нарани някое от децата и хитрината му успя. Хлапетата се крият зад деца. Колко удобно! Презрително и сумтя Джеймс. Нали? Ухили се Антони и целуна дъщеря си по главичката. Действа безпогрешно като жив щит. Обаче Джеймс изглежда не оцени хумора в ситуацията и заповяда по-скоро излая. Пусни племеницата ми. Не бих си го и помислил, старче. Поне не и докато не разбера защо си толкова ядосан, че искаш да ме убиеш. Руслин, съпругата на Антони която се бе навела над единия от близнаците, изрече без да се обръща: Извинете ме, забранявам всякакви убийства пред децата. Усмивката, която заигра на устните на Антани, накара Джеймс да повдигне русите си вежди към него. Познавайки браци, това бе солидно предупреждение за Антани, че това, което ще последва, никак няма да му се понрави. Джеймс не щете за нужно повече да го държи в напрежение и застрашително изръмжа. Не се изисква голямо въображение, а за да си представиш какво ще се случи, когато Джак изведнъж изтърси пред майка си проклет вече После се запитай какво би последвало, когато Джорджи попита дъщеря си къде е чула подобни думи. И сега си представи какво ще стане, когато Джак, без да подозира, че току-що е шокирала майка си, изтърси най-невинно, че Чичо и Тони ги е завел двете с Джуди в Нейтънс И накрая си представи как Джорджи ме преследва – настоявайки да узнае защо съм ти позволил да заведеш дъщерите ни в онова мъжко заведение, където размяната на юмруци е нещо обичайно, а като играчите се ругаят при всяка загуба, място, напълно неподходящо за 6 годишни, защото там свободно се обсъждат неща, които никога не би трябвало да достигат до невинните им детски уши. А след това си представи как Джорджи изобщо не ми повярва, когато я уверих, че не съм и подозирал, че можеш да бъдеш толкова безотговорен. Тя ме обвини, задето съм ти позволил да ги заведеш там. А след като аз дори не знаех, че си ги завел там, представи си, кого ще обвиня за цялата тази бъркотия. Дори и Реджи си пое дълбоко дъх след приключването на тази дълготирада. Отначало Антони изглеждаше искрено смаян, но сега изглеждаше по-скоро смутен, особено когато съпругата му се извърна и го изгледа с присвитите си лешникови очи с златни точици. Очевидно шотландският и темперамент щеше да избухне всеки миг. О, Господи, не мога да повярвам на ушите си. Нима си направил подобно нещо. Наистина ли си завел Джуди и Джак в Нейтънс хол? Нима не си помисли какво ще причини това място на две впечатлителни малки момичета. Антони потрепери и се опита да обясни. Не, не беше точно така, Рос. Наистина не беше. Заведох момичетата в парка. Спрях се в Нейтънс Хул, за да разменя една-две думи с Армхърст. Ти ме беше помолила да ги поканя двамата с Франсис на вечеря, а аз знаех, че този ден той ще бъде в Нейтънс Как бих могъл да предположа, че момичетата ще се измъкнат от каретата и ще ме последват вътре? Когато всички знаят, че онези две лодети ни обичат да си пъхат носовете там, където не им е мястото. Процеди през стиснати зъби жена му и се извърна към Реджи. Вземи другите две деца, рече тя и вдигна близнаците. Ще оставим Джеймс да продължи това, което е започнал. Реджи се опита да прикрие усмивката си, докато взимаше Джейми от Антани. Улови ръчичката на другото дете и излезе след рослин от стаята. Джеймс се облегна на вратата, след като тя се затвори, скръсти ръце пред широките си гърди и заяви на слисания си брат. Как се чувстваш сега, старче? Тя поне ти говори, докато Джорджи не ми е проговаряла от една седмица. Подяволите, изръмжа ми. Можеш да престанеш да ме обвиняваш. Чу какво казах. Не съм завел нарочно момичетата в Нейтънс Същото нещо можеше да се случи и на теб. Не съм съгласен, отсече Джеймс. Аз не съм толкова глупав. Антони се зачерви от гняв, но когато отговори, в гласа му прозвуча виновна нотка. Това последното ще го пропусна. Значи искаш парче от мен, така ли? И няма да се примириш. Е, добре, давай. С удоволствие. Пет. Проблемите, които възникваха с прислугата при толкова много гости в къщата, обикновено се стоварваха върху плещите на Моли. Тя се гордееше с умението си да се справя с всичко и с факта, че домакинството приличаше на добре смазан механизъм. Затова, колкото и да и се искаше да сподели подозренията си с Джейсън, миналата нощ не успя да остане будна достатъчно дълго, за да дочака идването му. Ала той бе дошъл при нея, както обикновено, и когато на следващата сутрин тя се събуди, той все още беше в леглото й. Всъщност я събудиха тъкмо ръката му, която галеше гърдите й, както и устните му, заровени във врата й. И макар, че мигом си спомни, че му е ядосана, тя егоистично замълча за момента и се извърна леко, за да може той по-лесно да достигне до онези кътчета на тялото и които го възбуждаха. Жената въздъхна и обвира ръце около врата му. Толкова много обичаше този мъж. Дори и след повече от 30 години докосването му я е вълнуваше, а целувките му запалваха огъня на страста и, както бе в младостта им. Знаеше, че и тя му въздейства по този начин. Не след дълго двамата се целуваха страстно и Моли не се съмняваше къде ще ги отведе това, което и стана. Ала тя бе готова за него. Винаги бе готова за него. Предполагаше, че едно от най-прекрасните неща, когато обичаш някого, е да го желаеш с цялото си същество. А Джейсън бе великолепен и всеоден любовник и умееше да я задоволява до край. Добро утро, рече той, облегна се на възглавницата. И се усмихна нежно, след като телата им се отпуснаха в приятна отмала. Една сутрин лесно можеше да започне зле, но той със сигурност умееше да започва деня добре. Моли отвърна на усмивката му и се притисна нежно към него. Знаеше, че преди да се разделят, неминуемо ще му се скара. Затова искаше да смекчи удара. За останалите от семейството, с изключение на сината им, той изглеждаше суров и непристъпен, дори се бояха от него. Та нали в крайна сметка бе главата на семейството и бе поел отговорността за отглеждането и възпитанието на по-малките си братя и сестра си още когато самият той бе твърде млад. Ала ли познаваше и другата му страна, неговото очарование, духовитост и нежност. Това бяха неща, които той в съответствие с положението си по навик криеше от останалите, но никога от нея. Освен, разбира се, в случаите, когато не бяха сами. Тази потайност го измъчваше, ала тя не виждаше как можеше да му помогне. Джейсън искаше да се отнася към нея винаги така, както когато бяха сами, но за целта трябваше да се ожени за нея, а Моли никога нямаше да му позволи. Настояването му да се омъжи за него и нейните постоянни откази биха единственото, което помрачаваше иначе идеалната им връзка. Един от двамата трябваше да се откаже, и що се отнасяше до Моли, то това нямаше да е тя. Моли бе почти облечена, когато реши да му каже това, което щеше да вгорчи прекрасната сутрин, но не можеше да го избегне. Трябва ли през целия ден да се крие от теб, Джейсън, докато семейството ти е в къщата? Той седна в леглото. До този момент наблюдаваше с ленива усмивка как тя довършва утринния си туалет. Откъде ти хрумна подобно нещо? От начина по който ме гледаше вчера, докато бяхме в трапезарията. Всички можеха да забележат. И това не е за първи път. Какво ти бе станало да успя да забравиш, че аз съм само твоята економка? Фактът, че ти не си просто моята економка. Малко остро отвърна той, но в следващия миг въздъхна и призна. Мисля, че е заради сезона, моли. Не мога да не си спомня, че тък му по коледа Дерек успя да сломи съпротивата на Келси и да я накара да се съгласи да се омъжи за него. А възраженията й бяха също като твоите. Отговорът му е изненада. Не знаеше, че всяка коля да го кара да се чувства нещастен и тъжен. Между нас и тях има огромна разлика и ти отлично го знаеш, побърза да изтъкне тя. Мили Боже, Джейсън, та тя е потомка на Херцог. Всеки с такова известно семейство като нейното може да бъде простен и прият в обществото. Освен това, скандалът, от който Келси се боеше, бе напълно избегнат. А твоят няма да бъде. Колко пъти трябва да ти повтарям, че не ме е грижа? Искам да бъдеш моя съпруга, Моли. Още преди години съм се снабдил със специално разрешително за брак. Трябва само да кажеш да и още днес можем да се оженим. О, Джейсън, ще ме разплачеш. Тъжно пророни тя. Знаеш, че на този свят не искам нищо повече от това да стана твоя жена. Но един от нас е длъжен да се съобразява с последствията и след като ти не желаеш, то се налага да бъда аз. А да позволиш на семейството си да узнае за нашата връзка, което изглежда се опитваш да направиш, няма да промени нищо, а само ще ми причини ужасно неудобство. В тази къща ме уважават и ценят, а всичко това ще се промени, ако разберат, че съм твоя любовница. Той стана от леглото и, както бе гол, отиде при нея и я привлече в прегръдките си. Моли, чу дълбоката въздишка, която се изтръгна от гърдите му. Ти не се вслушваш в сърцето си. А пък ти не се вслушваш в разума си, поне напоследък, отвърна му тя. Джейсън се отдръпна и тъжно се усмихна. Е, поне с това и двамата сме съгласни. Тя вдигна ръка и го погали по бузата. Джейсън, примири се. Това никога няма да стане. Съжалявам за обикновения си происход. Съжалявам, че твоето съсловие няма да ме приеме за свой член, независимо дали ще се ожениш за мен или не. Не мога да променя нищо от това. Мога само да продължа да те обичам и да се опитам да те направя щастлив. Просто трябва да се примириш. Знаеш, че никога няма да мога. Бе опоритият му, но не и неочакван отговор. Знам, въздъхна жената, но ще направя усилие, както ти желаеш, и ще се опитам да не ти обръщам внимание през деня, поне докато семейството ми е тук. Тя едва се сдържа да не се засмее. Дяволски трудно бе да го накараш да се съгласи с нещо през последните дни особено по този въпрос. Явно трябваше да се примири с това, което бе постигнала за сега. 6. Когато същата сутрин Джеймс влезе в трапезарията, появата му предизвика различни реакции. Онези, които не знаеха че е пристигнал, се надигнаха, за да го поздравят, но усмивките им замръзнаха, когато видяха изражението на лицето му. Тези, които знаеха за пристигането му, и за това, което бе последвало, или тактично си мълчаха, ухилени души, или бяха достатъчно глупави, за да направят някоя и друга забележка. Джереми се оказа от вторите и третите, когато се обади с усмивка. Е, знаех си аз, че горкото коледно дърво не ти спричинило това, макар че доста смело се опита да го повалиш. И доколкото си спомням, успях, кисело промърмори Джеймс, но след миг додаде нали не е окончателно съсипано хлапе, загубило е някой и друго клонче, но като се сложат онези малки красиви свещи, нищо няма да се забележи, поне ако някой друг довърши тази работа вместо мен. Аз съм много по-добър при окачването на имела, както и при използването му, отбеляза Ейми и дари с усмивка своя красив братовчет. Това се разбира от само себе си, смигна и Джереми. Наскоро Джереми бе навършил 25 и се бе превърнал в един очарователен млад развей прах. По ирония на съдбата, той толкова много приличаше на Чичо си Антони, че бе като негово копие на млади години. Ала вместо да се метне на собствения си баща, Джереми имаше кобалтово сини очи и черни коси, които мълцина от семейство Малари притежаваха. Тези, които приличаха на своята предшественичка, за която се говореше, че била циганка. Споменаването на имела и целувките отново потопи Джеймс в мрачно настроение. Знаеше, че тази година той нямаше да се целува под имела, особено след като съпругата му отказа да дойде в Хавърстън заради своето мрачно настроение. Подяволите, по един или друг начин, щеше да уреди нещата помежду им. Да си го изкара на Антани. не бе помогнало особено много. Е, може би малко. Не ще да видя как ли изглежда съперникът ти отбеляза Лоран, който продължаваше да се взира в насиненото му око и няколкото нареза на лицето му. Джеймс предположи, че думите му бяха нещо като комплимент, след като Лоран многократно бе изпитал юмруците му на гърба си. Бих искал лично да поздравя този съперник. Отбеляза Николас с самодоволна усмивка и получи един ритник под масата от съпругата си. Джеймс кимна към Реджи. Оценявам жестът и скъпа моя. Моят крак е твърде далеч, за да достигне този негодник. При тази забележка младата жена се изчерви, задето ритникът и бе забелязан. Физиономията на Никълъс придоби трагикомичен вид. Чичо Тони все още ли е сред живите? Попита Ейми, вероятно защото миналата вечер нито той, нито брат му Джеймс се бяха върнали долу в салона. Дай ми още няколко дни, за да го разбера, малка палавнице, защото в момента и аз самият не съм съвсем сигурен рече Антони, докато бавно влизаше в стаята с притисната до тялото си ръка, сякаш предпазваше няколко щупени ребра. Една многострадална въздишка се отрони от устните му, когато зае мястото си на масата срещу брат си. Джеймс я чу и завъртя очи. «Престани да се преструваш, негоднико!» Презрително отбеляза той. «Съпругата ти не е тук, за да види театралното ти представление. Не е ли?» Антони се надигна, огледа масата – нацупи се и се отпусна отново в стола си. Този път без въздишка. Обаче не пропусна да се оплаче на Джеймс. Да знаеш, че си ми щупил няколко ребра. Как ли пък не е, макар че трябва да призная, че сериозно обмислях дали да не го сторя. Между другото, още не ти се е разминало. Антони го изгледа кръвнишки. Вече сме твърде стари, за да се бием. Говори само за себе си, старче. Един мъж никога не е твърде стар за едно хубаво упражнение. А, значи това сме правили. Сухо отбеляза Антони и внимателно опипа на синеното си око. Опражнявали сме се, така ли? Джеймс повдигна вежди. Анима не правиш това всяка седмица в Нейтанс Хол. Обаче разбирам смущението ти в случая, след като си свикнал ти да раздаваш удари, но не и да получаваш. Това може да ти създаде погрешно впечатление за нещата. Радвам се, че успях да разсея заблудата ти. В този миг влезе Джейсън, огледа пострадалите лица на двамата си по-малки братя и отбеляза: Мили Боже, май не се отказвате дори и по време на най-светия християнски празник, така ли е? Ще се видим в кабинета ми. Последното бе изречено с добре известния на всички, безпрекословен тон, след което маркизът на Хавърстън се обърна и излезе от стаята. За Джеймс и Антони бе ясно, че трябва незабавно да го последват. Джеймс се изправи с непроницаемо изражение на лицето и заобиколи масата. Антони и сумтя раздразнено. На нашата възраст да ни вика в кабинета си, сякаш сме ученици. По дяволите, не мога да повярвам. Обаче не съм забравил кой започна пръв. О, стига, хлапе! Промърмори Джеймс и повлече брат си към вратата. Мина доста време, откакто не сме имали удоволствието да слушаме високопарните поучения на Джейсън самият аз ги очаквам с нетърпение. Не се и съмнявам, възмутено отвърна Антони. На теб винаги ти е доставило удоволствие да го дразниш. Джеймс се охили самодоволно. Така беше, нали? Е, не го отричам. Нашият по-голям брат е толкова забавен, когато се разбеснее. Винаги съм имал чувството, че покривът всеки миг ще се срути над главите ни. Е, в такъв случай нека сме сигурни, че ти ще бъдеш този, който ще посрещне първия му изблик на гняв. Тросна се Антони, отвори вратата на кабинета и мигом се впусна в обвинителна тирада срещу брат си Джеймс. Джейсън, старче, миналата вечер се опитах да успокоя този огромен разбеснял се бик. Наистина опитах, но без успех. Обвиняваме огромен разбеснял се бик. Прекъсна го Джеймс и златистите му вежди леко се повдигнаха. Задето Джорджи не желая да разговаря с него. Продължи Антони. Благодарение на него и мен ме постигна същата участ, защото от снощи Рослин не ми е продумала. Огромен разярен бик, повтори Джеймс. Антони го стрелна с поглед и се ухили доволно. Сравнението ти приляга, повярвай ми. Достатъчно, изплющя гласът на Джейсън, който бе застанал изправен зад бюрото. Бих искал да чуя цялата история от начало, ако позволите. Да, ти пропусна най-интересната част, Тони, усмихна се Джеймс. Антони въздъхна и започна да разказва на големия си брат. Беше просто нещастно стечение на обстоятелствата. Джейсън наистина бе така и ако трябва да сме честни, би могло да се случи на всеки от нас. Джак и Джуди успели да се промъкнат без мое знание в Нейтънс Хол. И само защото през онзи ден бяха поверени на грижите ми, сега ме обвиняват, че малките сладурчета са изтървали някоя и друга фраза, която не би трябвало да съществува в невинните им речничета. Това е малко по-украсен вариант на историята, намеси се Джеймс. Нека не забравяме да споменем, че Джорджи не обвинява теб, а изцяло мен, Сякаш аз бих могъл да знам, че ти ще бъдеш толкова безмозъчен, че ще заведеш момичетата на подобно място. Ще оправя нещата с Джорджи, веднага щом пристигне, измърмори Антони. Можеш да разчиташ на мен. О, знам, че ще го направиш, но ще трябва да се върнеш в Лондон, защото тя няма да дойде тук. Не желая да помрачава празника на всички с лошото си настроение и реши, че ще е по-добре да си остане от дома. Антони придоби ужасен вид. И нещастно изтена. Но ти не ми каза, че тя ти е толкова сърдита. Не съм ли? Да не би да смяташ, че ти подредих така окото, само защото тя е малко ядосана. Достатъчно, сурово отсече Джейсън. Цялата ситуация е недопустима. И честно да ви кажа, изумен съм, че откакто се оженихте, и двамата сякаш загубихте способността си да се оправяте с жените си. Това последното беше удар под пояса, особено когато се отнасяше за двама бивши женкари. Е, побърза да се защити Джеймс. Американските жени са изключени от всяко правило и освен това са много упорити и твърдоглави. Същото въжи и за шотландките, додаде Антони. Те не се държат като обикновените английски жени, Джейсън, наистина не го правят. Няма значение, и двамата знаете отлично колко много държа на семейните събирания тук за коледа. Сега не е време за каквито и да било побойща и разправи. Вие двамата трябваше да уредите взаимните си недоразумения, преди да започнат празниците. Погрижете се незабавно за това, дори и да се наложи да се върнете в Лондон. Казал каквото имаше да казва, Джейсън се запъти към вратата и остави по-малките си братя да обмислят държанието си, или по-точно – липсата на държание, но преди да излезе, добави. И двамата приличате на две раздразнени мечки. Имате ли представа какъв пример давате на децата? Раздразнени мечки, как ли не, и сумтя Антони, когато вратата се затвори. Джеймс погледни към тавана и рече. Е, поне покривът още не се е срутил. Седем. Въпреки, че бе заявила, че няма да дойде, съпругата на Джеймс пристигна с децата късно на другата сутрин. Освен това с нея дойдоха и братята й, което бе напукна Джеймс. Той така и не успя да се разбере с зетиовете си. А дори не бе уведомен, че ще пристигнат в Англия за коледа. Джудит, макар и доволна, че най-добрата и приятелка най-после с нея, не пропусна да измърмори. Крайно време беше. После сграбчи ръката на Джак и я поведе към салона, за да й покаже подаръка, както вече всички го наричаха. Двете малки момичета прекараха остатъка от деня, притиснати до издигнатата масичка, която бе почти толкова висока, колкото тях, шепнейки си развълнувано относно таинствения подарък. Живият им интерес привлече отново вниманието на възрастните към красиво опакования предмет, и всички забелязаха, че момичетата сякаш бяха застанали на стража край него. Странно нещо е любопитството. Обикновенно нищо не можеше да ги застави да останат толкова дълго на едно място. След като Ким кратко към братята на Джорджина, въпреки че останалите ги приветстваха радушно, Джеймс последва съпругата си на горния етаж, която се запъти към стаята им, която двамата обитаваха в Хавърстън, а бавачката отведе близнаците в детската стая. До сега Джорджина не му бе проговорила и това попари надеждите му, че му е простила. Значи още му бе е досана макар че бе дошла в Хавърстън. Каза, че няма да дойдеш, Джорджи, предпазливо рече той. Кое те накара да промениш решението си? Съпругата му не му отговори веднага, защото лакеят ги бе последвал в стаята с един от съндъците, с чието разопаковане тя веднага се зае. Джеймс чу стъпките на другия лакей, който навярно носеше втория съндък, затвори вратата и се облегна на нея. Надявайки се, че слугата ще разбере многозначителното му послание, и ще изчака с доставката. Наблюдаваше я напрегнато, докато чакаше отговора й. Заниманието не бе от неприятните, защото Джорджина бе много красива жена, с гъста кестенява коса и топли кафяви очи. Беше дребничка, но чудесно сложена. Раждането на една дъщеря и последвалите близнаци само бе направило фигурата й още по-привлекателна. Тяхната история имаше твърде необичайно начало и едва ли можеше да се нарече истинско ухажване. Джорджина, която искаше да се завърне в Америка, се бе наела на работа на един от корабите на Джеймс като негов личен прислужник. Той, разбира се, знаеше, че тя не е младежът, за когото се представя, и прекара прекрасни и вълнуващи мигове, докато се опитваше да я съблъзни. Не очакваше да се влюби в нея, но за негово огромно изумление точно това се бе случило. Обаче се бе заклел, че никога няма да се ожени и пред него изникна проблемът как да запази завинаги Джорджина, но без да я моли да му стане жена. Братята им много лесно разрешиха този проблем. С малко умели провокации, те го накараха да застане пред ултара, за което той винаги щеше да им бъде благодарен, макар че проклет да бъде, ако някога им го признае. След като се справи успешно с някои недоразумения помежду им и я накара да му признае, че тя също го обича, Бракът им потръгна чудесно. Е, тя понякога избухваше. С американския си темперамент никога не се притесняваше да покаже неудовлетворението или раздразнението си. От своя страна, Джеймс винаги успяваше да я е очарова и да я накара да забрави да си. Тъкмо заради това не разбираше тази продължаваща средня помежду им, която се бе проточила твърде дълго. Когато тръгна за Хавърстън, тя продължаваше да не му говори и не спеше с него. И всичко това, защото дъщеря им бе изтървала няколко цветисти фрази, които много повече подхождаха на един млад благородник. Това бе нейното обяснение, ала той бе имал достатъчно време да размисли дали това наистина бе причината за гнева й. Не бе присъщо за Джорджина да се сърди за дреболии, а да го обвинява за речника на Джаклин, когато той изобщо нямаше никаква вина. Е, настоя той, когато тя не отговори. Томас ме убеди, че може би съм прекалила с реакцията си относно Джак. Малко сковано отвърна съпругата му. Джеймс въздъхна с облегчение. Какъв здравомислещ брат имаш? Да не забравя после да му благодаря. Не си прави труда. Аз все още съм разстроена и ти си причината за това. Но предпочитам за сега да не го обсъждам, Джеймс. Тук съм заради децата, след като Джак постоянно бе в мрачно настроение, знайки, че Джуди е тук. А тя не е. Подяволите, значи още не си ми простила. Вместо отговор, тя се обърна и продължи с разопаковането на багажа. Добре познаваше това нейно опорито изражение. Тя наистина не смяташе да го обсъжда с него, независимо какво я е бе разстроило. Сега вече Джеймс бе сигурен, че няма нищо общо с дъщеря им, но проклет да е, ако имаше и най-малката представа за какво го обвинява, след като не бе сторил нищо за да предизвика гнева и. Забеляза, че раменете й се отпуснаха. Ясен знак за него, че и на нея никак не й се нравеше това отчуждение. Настанило се помежду им. Не се съмняваше, че тя се чувства нещастна. Джеймс знаеше, че съпругата му го обича. Пристъпи към нея, но направи грешка, като прошепна името й. Джорджи. Тя отново се скова и обичайната й опоритост се бе завърнала. Джеймс нарочно изруга. Още повече, че наоколо нямаше деца, които да го чуят, но малката му хитрост отида на празно. Не можа да накара Джорджина да му проговори отново. 8. По-късно след обед пристигна Едуард, вторият по-голям брат от четиримата братя Малари, придружаван от семейството си. Реджи го осведоми за тайнствения гроб, който бяха открили в земите на Хавърстън и за особеното чувство на Ейми, че подаръкът не е обикновен подарък. Ейми чувстваше, че това не е само обикновен подарък – а нещо много по-важно и че по някакъв начин има връзка с загадката около Ана Малари. А веднъж появило се, това чувство нямаше лесно да се разсее. Беше толкова силно, че младата жена взе решение същата нощ да отвори подаръка. Не можеше само да реши дали да изчака Лоран да заспи или да му довери намерението си. Фактът, че той не изглеждаше никак уморен, дори след страстното им любене, реши въпроса отпусната в прегръдките му, докато ръцете му лениво я галеха, тя прошепна в ухото му. Тази нощ ще сляза долу и ще отворя подаръка. Разбира се, че няма да го направиш. Кротко отвърна той. Ще се наслаждаваш на вълнението и като всички нас ще дочакаш коледа, за да разбереш какъв е подаръкът. Бих искала да мога, Лоран, наистина бих искала, но знам, че това ще ме подлуди особено след като се обзаложиха с Джереми, че ние ще открием всичко за нашата прабаба преди годината да изтече, след като Джейсън изрично забрани този облог. Не го е забранил изрично, а и освен това вече е късно да се откажа. Съпругът и седна в леглото и я изгледа. Но какво общо има облогът ви с подаръка? Имам странното чувство, че отговорът се крие в онази котия. А моите чувства рядко грешат у Оран след като го знам, как бих могла да чакам до коледа, за да разбера какво има в онази котия. Той поклати глава и изрече с толкова неодобрителен тон, че и напомни за някогашния Лоран, който никога не се смееше или усмихваше. Бих очаквал подобно поведение от децата, ала не от майка им. Тя го погледна, без ни най-малко да се засегне от думите му. Нима не си поне малко любопитен. Естествено, но бих могъл да почакам до. Но аз не мога, развълнувано го прекъсна Еми. Ела с мен, Оран. Ще бъда много внимателна. И ако се окаже, че това е просто обикновен подарък, макар и доста тайнствен, ще завия отново котията и никой няма да разбере, че съм я отваряла. Сериозно ли говориш? Попита съпруга ти. Наистина ли си решила да се промъкнеш долу посред нощ, също като някоя любопитна гимназистка? Не, не, аз и ти, също като разумни възрастни, ще направим опит да разрешим загадката, която продължи прекалено дълго. Уорън се засмя, свикнал със странната логика жена си, както и с навика й да не обръща внимание на сериозните му и принципни доводи. Но тъкмо в това бе магията на Еми. Тя не приличаше на другите жени. Предаде се с усмивка. Много добре. Вземи халатите ни и някакви обувки. Предполагам, че камината в салона е огаснала и сигурно долу е доста студено. Не след дълго двамата стояха край малката маса. Лоран не бе особено любопитен, но Ейми едва сдържаше вълнението си, представяйки си какво ще открие под красивата опаковка. В салона не бе студено, защото който и да бе излязъл последен, бе затворил вратата за себе си, за да задържи топлината. След като влязоха, Лоран също я затвори и запали лампата но вратата внезапно се отвори и сепна Ейми, която тък му протягаше ръка към подаръка. В стаята влезе Джереми. Залових ви на местопрестъплението, а... Ейми, как не те е срам? Ейми се изчерви. Джереми бе не само нейн братовчет, но и най-близкият ти приятел. А ти би ли благоволил да ми обясниш какво търсиш тук в този късен час? Малко сковано попита младата жена. Той смигна и сухо рече. Същото, което и вие предполагам. Тя се засмя. Разбойник! Затвори вратата. Той протегна ръка, но отстъпи, защото в стаята влезе Реджи, боса и пристягаща пенюара си. Когато останалите се втренчиха в нея, тя раздразнено и сумтя. Не съм дошла за да отворя подаръка. Е, може и да ми е минавала подобна мисъл, но сигурно щях да се оплаша преди да го направя. Каква опашата лъжа тръсна, Реджи? заяви Дерек, който изникна точно зад нея. Добър опит. Имаш ли нещо против някой път да се възползвам от това неубедително извинение? По-добре от нищо. Смайваш ме, Дерек, обади се Келси. Каза, че ще имаме късмет, ако първи отворим подаръка и наистина се оказа прав. Не е кой знае каква заслуга, скъпа моя. Усмихна се той на съпругата си. Просто познавам много добре братовчедите си. И наистина се оказа прав, защото следващите среднощни посетители се оказаха Травис и Маршал, братята на Ейми, които се опитаха едновременно да се промушат през вратата. Беше им нужен само миг, за да осъзнаят, че не са сами. Травис хвърли един поглед върху множеството и измърмори към брат си. Казах ти, че идеята ти не струва. Так му обратното. Изглежда, че ние не сме единствените, на които е хрумнала, весело отговори Маршал. Ей, нима всички мислим еднакво. Засмя се Джереми. Едва ли? Отвърна Ейми. Не виждам Чичо Джейсън и баща ми. Нито пък Чичо Джеймс и Тони. Не, че последните двама мислят еднакво, те просто не мислят като нас. В салона се разнесе кашлица и Ейми завъртя очи, а после се усмихна, когато чу Антони. Защо имам чувството, че вие, по-младите, си мислите, че вече сме твърде стари, за да сме будни по това време на нощта. Пак ли опяваш за възрастани, скъпо момче?» Тросна му се Джеймс. «Ти може и да си започнал да изкофяваш, но аз все още съм в разцвета на силите си. Едва ли е възможно да изкофея преди теб, старче, след като ти си по-голям от мен?» Самодоволно изтъкна Антони. «Само с една проклета година», промърмори Джеймс, преди да влезе в салона. За разлика от племенничките и племенниците си, които бяха по нощни облекла, Джеймс и Антони все още бяха напълно облечени, защото още не си бяха лягали. Всъщност двамата се оплакваха един на друг над бутилка с отлежал коняк в кабинета на Джейсън. Нещастните съпрузи бяха намерили вратите на спалните си заключени и бяха решили да се утешат с едно питие. После до ушите им достигнаха странни поскърцвания на стълбите, които ги накараха да отидат да разузнаят какво става. Обаче не очакваха да намерят такова многолюдно множество и Антони не можа да се въздържи да не отбележи. Гледай ти, чудя се какво ли е привлякло толкова много деца в тази стая посред нощ. Джак и Джуди не се крият някъде зад вас, нали? Нямаш ли чувството, че тези младежи вече си мислят, че Коледа е дошла, а Джеймс? Мили Боже, виж това, Тони! Възкликна Джеймс, който вече се бе досетил каква е причината за изчервените от смущение лица. Дори и онзи Янки се е изчервил, дяволите да ме вземат, ако греша. Уорън въздъхна и погледна надолу към съпругата си. Видя ли какво причини глупостта ти, любима? Тези двамата вечно ще ми се подиграват. Разбира се, че ще го направим. Увери го Антани и хитро му смигна. През следващите 10 или 20 години. Ако съм права относно от това, което съдържа тази котия, тогава никой няма да нарече всичко това глупост, заяви Ейми. Каквото съдържа тази котия, обади се маршал и се вторачи в сестра си. Да не би да искаш да кажеш, че си се досетила какво има вътре. И не си дошла тук само от чисто любопитство. Обзаложих се с Джереми, обясни Ейми, сякаш само това обяснение бе достатъчно. Оказа се, че, но Реджи не пропусна да й напомни дори след като Чичо Джейсън го забрани. Джереми примигна. Подяволите братовчетке, ти не ми каза, че не бива да приемам облога. Разбира се, че не ти казах, в противен случай нямаше да се съгласиш. С необорима логика за ми. Не се опитвай да я разгадаеш, Джереми, добави Лоран. Когато съпругата ми има едно от нейните така наречени предчувствия, тя придава ново значение на думата решителност. Аз самият бих го нарекал твърдоглавие но предполагам, че напоследък ти я познаваш по-добре от мен. О, глупости! Промърмори Ейми и възмутено ги изгледа. И двамата имате разрешението ми да си вземете думите обратно, след като се докаже, че съм била права. Наистина ли мислиш, че подаръкът има нещо общо с нашата прабаба? Попита Реджи. Да! Развълнувано отвърна Ейми. Когато го зърнах за пръв път, изпитах чувството, че е нещо важно но днес имам чувството, че е свързан с моя облок и, следователно, има нещо общо с Ана Малари. Хайде да не продължаваме с празните приказки, деца, иначе ще стоим тук цяла нощ, обади се Джеймс. Да отворим проклетото нещо и да приключим с тази работа. Ейми се усмихна на чичо си и последва съвета му. Но никой не очакваше това, което се разкри пред очите им. Подаръкът все още оставаше неразгадаем – беше заключен с железен катинар. 9. Тишината надвиснала в стаята, докато всички се взираха смаяно в катинара. Най-после бе нарушена от сухия коментар на Джеймс. Да разбирам ли, че никой от вас няма ключ? Подаръкът бе обвит плътно в дебела кожа, състояща се от изрязани триъгълни парчета, всяко от което завършваше с метален пръстен, захванати с голям катинар. Кожата изглеждаше доста стара. Катинерът бе ръждясъл, което означаваше, че също е стар, и очевидно това, което се намираше под него, също бе толкова старо. Всичко потвърждаваше предчувствието на Еми, че по някакъв начин подаръкът може би е свързан с Ана Малари, въпреки това все още никой нямаше представа какъв бе, нито кой го бе сложил там. По формата можеше да се допусне, че е книга, но защо някой ще заключва една книга? по-вероятно бе да е котия във формата на книга, в която бе поставен някакъв предмет. Ейми бе убедена, че този предмет разкриваше истинския происход на Ана Малари. Тя се опита да повдигне едното парче, но то бе твърде кораво и много здраво пристегнато с катинара. Предполагам, че щеше да бъде много просто, ако имаше и ключ, въздъхна Реджи. Кожата е била изрязана, за да може да обвие предмета. Може да се опитаме да я разрежем и да го развием, Изтъкна дерек. Много разумно предложение. Съгласи се Джеймс. Протегна ръка и измъкна един кинжал, пъхнат в бутуша му. Жестът, разбира се, предизвика от чудено повдигане на вежди от страна на Антани, но Джеймс само свира мене. Старите навици умират най-трудно. Точно така. А в младите си години ти имаше доста лоши навици, нали? Отбеляза Антани. Ще си вадим мръсното бельон на покъс или ще се опитаме да разберем какво има в котията. Скастри го Джеймс. Разбира се, че ще отворим котията, старче. Хайде, срязвай кожата. Оказа се, че не е толкова лесно. Отделните парчета бяха толкова стегнати, че кинжалът не можеше да се подпъхне, за да среже коравата кожа. Накрая, благодарение повече на силата на Джеймс, отколкото на острието, кожата се откъсна от пръстените и катинарът бе махнат. Той подаде предмета на Ейми. Тя незабавно се заеде да разгъва кожените парчета. Накрая извади подаръка. В крайна сметка се оказа книга с кожена подвързия, върху която обаче нямаше надпис. Отгоре имаше сгънат пергамент, който падна на пода. Макар че половин дозина ръце се протегнаха, дерек го вдигна пръв, разгъна го и след един бегъл поглед рече. Мили Боже, Ейми, твоите предчувствия не са празна работа, нали? Надявам се, че не си се обзаложил на много голяма сума, Джереми. Братовчет му се засмя. Тя не се интересуваше от печалбата, а само се обзаложи, че ще спечели. Винаги печели, ако още не си го забелязал. Тези дни ще трябва да я заведа на някоя от надбягванията. Не се съмнявам, че ще затъмни дори Пърси, който се слави, че винаги познава победителите. Пърси бе стар приятел на семейството, поне на по-младите. Той бе близък с Никала си Дерек, а след това се бе приятелил и с Джереми, когато преди години Дерек взе под крилото си новооткрития си братовчет. Ако веднага не кажеш какво пише в това писмо, Дерек Малари, здравата ще те ритна, не се шегувам. Нетърпеливо заяви Реджи. Двамата с Дерек бяха повече като брат и сестра, отколкото братовчеди. Бяха отраснали заедно след смъртта на майката на Реджи и през годините тя го ритала доста често, така че той побърза да отговори. Това е дневник, който те са написали заедно. Нещо като семейна история. Струва ми се, че е било много мило от тяхна страна, като се има предвид фактът, че не е останал нито един жив човек, който ги е познавал. Искам да кажа отблизо. Подаде листа на Реджи, която го прочете на глас. На нашите деца и на техните деца и внуци. Този дневник, който оставяме, може да се окаже изненада, а може би не. Това не е нещо, за което сме говорили пред другите, не сме го казали дори на нашия син, а и не сме сигурни дали ще имаме други деца, с които да споделим нашите преживелици. Знайте, че не бе никак лесно да убедя моя съпруг да изложи мислите си в този дневник, защото той смята, че не го би в писането. Накрая трябваше да му обещая, че няма да чета неговата част и той ще може свободно да опише някои свои чувства и преживявания, с които аз може да не съм съгласна или за които да му се подигравам. Той ми даде същото обещание. Затова, след като свършихме този дневник, ние го заключихме с здрав катинар и хвърлихме ключа. И така, оставяме този документ за вас, за да го прочетете някой ден и да го оживите с вашето въображение. Макар, че когато ще го четете, ние навярно вече няма да сме сред вас. И вие няма да имате възможност да ни разпитате за нашите мотиви, както и за не особено честните ни отношения с хората, които биха могли да ни навредят. Освен това, ви предупреждавам, ако са ви накарали да повярвате, че ние сме хора, които не биха могли да сгрешат, тогава не четете по-нататък. В крайна сметка, ние сме обикновени хора с всички недостатъци, грешки и страсти, които са характерни за целия човешки род. Не ни съдете! а се опитайте да се получите от грешките ни. Анастасия Малари, лицето на Еми светна, докато притискаше дневника към гърдите си. Значи е била права. Искаше незабавно да започне да чете дневника, написан от прабаба й и прадядо й, но останалите продължаваха да обсъждат писмото. Анастасия, попита Антони, до сега не съм чувал да наричат така баба ми. За разлика от Ана това име е не е английско, изтъкна Джеймс. Ако питаш мен, това е един съвсем очевиден опит да се скрие истината. Но каква истина? Попита Дерек. Анастасия би могло да е испанско име. Или да не е, обади се Травис. Няма смисъл да мъдруваме повече, когато можем веднага да узнаем истината, каза Маршал. Кой ще започне да чете пръв? Еми, разбира се, предложи Дерек. Този дневник може и да се е появил преди облога из Джереми, но явно е свързан с него, Макар, че, що се отнася до мен, аз все още бих искал да знам кой го е намерил и го е увил като коледен подарък, вместо направо да го даде на баща ми. Навярно през всичките тези години е бил в къщата, но никой не е подозирал за съществуването му, предположи Реджи. Нищо чудно, кимна Дерек. По дяволите, тази къща е толкова огромна, че сигурно има кътчета, в които дори и аз не съм надниквал, а аз съм израснал тук. Повечето от нас са израснали тук, скъпо момче. Отбеляза Антони. Но ти си прав. Не можеш да откриеш всичко, докато си млад. Предполагам, че зависи от това, кое намираш за интересно. Ейми повече не можеше да издържи напрежението и решително се намеси. Бих искала да започна да чета дневника на глас. Ако някой от вас има желание да остане и да слуша, съгласен съм да чуя една или две глави. Рече Маршал, и се настани удобно в едно кресло. Като гледам колко е дебел този дневник, сигурно ще го четем чак до коледа. Отбеляза Лоран, докато се отпускаше на един диван. Кимна към Мейми и потупа мястото до себе си. Значи имаме късмет, че сме го отворили по-рано, нали? Ухили се Джереми. Струва ми се, че сега не бих могъл да заспя. Не и след онова проклето. Не ни съдете, а се опитайте да се получите от грешките ни, каза Джеймс звучи доста интригуващо. Мисля, че първо трябва да събудим Джейсън и Едуард. Отвърна Антони. Джеймс Кимна. Съгласен съм. Събуди ги, а през това време аз ще отида да намеря още една бутилка коняк. Имам чувството, че се очертава доста дълга нощ. 10. Керванът се състоеше от четири големи фургона. Три от тях приличаха на малки къщи на колела изцяло направени от дърво, включително и леко скосеният покрив. Бяха снабдени с врати и прозорци, закрити с ярко цветни завеси. Някои бяха доста стари. Свидетелство за голямото майсторство на този, който ги бе правил. Дори четвъртият фургон бе изработен от умела ръка, макар да бе предназначен за продоволствия и различни житейски принадлежности. С настъпването на нощта, керванът щеше да се отбие от пътя, за да се направи лагер. От четвъртия фургон щяха да свалят палатките заедно с големите котли и железните пръти, които образуваха триъгълници, за да ограждат лагерния огън и върху които се приготвеше храната. Само минути след спирането на кервана и мястото щеше да заприлича на малко оживено селце. Над близките дървета щяха да се понесат приятни аромати, смях и игрива музика. Най-големият от четирите фургона принадлежеше на Баросана, водача на племето Иван Лаутеро. Около фургона му се намираха палатките на семейството му, сестрите на жена му, майка му, неговите сестри и неумъжените му дъщери. Вторият по-голям фургон принадлежеше на Николай, сина на Иван, и бе изработен, когато бе решено Николай да се задуми. Това бе преди шест години. Младият циганин още не си бе взел съпруга. Според Мария Стефанов, старицата, която живееше в третия фургон, поличбите не бяха благоприятни за женитбата му. Отначало старицата бе заявила, че сватбата трябва да се състои на определен ден от годината, за да бъде бракът благословен с плодовитост, но после всяка година заявяваше, че според поличбите този ден не вещая нищо добро за предстоящия му съюз, който изпълваше с бяс младият циганин. Малкият керван се състоеше от 6 семейства, наброяващи 46 души заедно с децата. Те се женеха помежду си, но понякога нямаше достатъчно млади момичета или младежи, от които да си изберат. В такива случаи младите цигани си търсеха подходящи половинки сред други кервани като техните. По време на пътуванията си се срещаха и общуваха с безброй хора – но пък те бяха чужденци или, както ги наричаха, гаджо, които заради чистата си кръв никога не биха влезли в брак с тях. Иван също бе изгубил търпение от постоянното отлагане на този брак. Той вече бе платил годежната цена за бъдещата съпруга на Николай. Неговата дума бе закон, но той никога не би се осмелил да противоречи на Мария. Тя беше техният късмет, техният залог за добро бъдеще. Да пренебрегне предсказанията на Мария – би било равносилно на смърт за всички тях. Циганите твърдо вярваха в това, обаче в същото време не можеше да избере друга невеста за сина си. Само внучката на Мария бе подходяща, нейната единствена жива потомка, единствената, която идеше да продължи да им носи щастие, след като Мария си отидеше от този свят. Тази вечер, както обикновено, циганите направиха своя лагер край града, през който бяха минали през деня. Никога не лагеруваха прекалено близо до града, а в същото време бяха достатъчно близко, за да могат жителите му да идват при тях, а и те да отиват в града. На сутринта жените щяха да почукат на всяка врата, предлагайки разноцветни дрънкулки, фино изработени плетени кошници или да погадаят на ръка и да предскажат бъдещето нещо, с което тяхното племе беше прочуто от незапомнени времена. Освен това, щяха да възхваляват уменията на мъжете си, защото хората на Лаутеру се славяха като едни от най-добрите майстори на фургони и каруци в света. Спечеленото поделяха по-равно, защото частната собственост не бе позната сред тях. Затова някои от жените се прибираха от дома с едно или две откраднати пилета. Ако им поръчаха да направят каруца, можеше да останат седмица в областта. Ако ли не, след ден или два си тръгваха. Понякога, ако работата се проточеше твърде много, керванът си тръгваше и оставяха майсторите да довършат поръчката, а после да ги настигнат. По пътя оставяха знаци, които да ги отведат при своите. Този начин на живот се налагаше, защото циганите биваха обвинявани за всяко престъпление, независимо дали го бяха извършили или не. Ако в околността имаше цигански керван, то всички беди започваха да се стоварват върху тях, ако останеха твърде дълго. Можеха да направят лагера си за няколко минути, а можеха още по-бързо да опаковат багажа си и да си тръгнат. От дългия си опит и преследванията, през вековете се бяха научили да потеглят веднага, щом трябва. Те бяха скитници. Това бе в кръвта им. Нуждата да пътуват, да откриват нови и нови хоризонти. По-младите вече бяха пътували и с Европа. По-старите познаваха Русия и съседните страни. Ако обстоятелствата не ги принуждаваха да си тръгнат набързо, те биха искали да останат по-дълго в една страна и да научат добре езика. Да знае повече езици бе истинско богатство за един пътешественик. Иван се гордееше с познанията си по 16 различни езика. Това не бе първото им посещение в Англия и навярно нямаше да бъде последното, тъй като английските закони вече не бяха толкова строги към тях, както през миналите векове. Всъщност за тях англичаните бяха доста странни хора. Много млади англичани от добри семейства биваха очаровани от поверията им, от жаждата им за свобода и искаха да се присъединят към тях, да се обличат като тях, да живеят като тях. Иван позволяваше на тези гаджо за кратко време да живеят сред хората му, защото присъствието им вдъхваше спокойствие у местните селяни. Щом някои от лордовете се доверяваха до такава степен на циганите, че да живеят сред тях, то те не можеха да бъдат крадци, както се твърдеше, нали? И в момента сред тях живееше един такъв гаджо сър Уилям Томпсън. Той не бе от обикновените английски благородници, които понякога живееха с племето. Беше възрастен човек, по-стар дори от Мария, а тя бе най-старата сред циганите. Преди няколко месеца тя бе благоволила да говори с него, но не да му предскаже бъдещето, което вече не правеше за никой гаджо, а защото бе видяла болката в очите му и искаше да я прогони. И успя, освобождавайки Уилям от вината, която той вече 40 години носеше в душата си. Сега можеше спокойно да се представи пред създателя си. Той бе толкова благодарен, че се закле да посвети годините, които му остават единствено на Мария. Всъщност мъжът бе разбрал, че тя умира и искаше, доколкото му бе по силите, да направи последните и дни приятни като отплата за това, което старата циганка бе сторила за него. Никой друг не знаеше. Тези, които цял живот бяха познавали Мария, не подозираха, че тя си отива. Не знаеше дори собствената й внучка. А се бе досетил и това бе тяхната обща тайна. Иван не би му позволил да остане. Главният недостатък бе възрастта му. Англичанинът бе прекалено стар, за да успее да внесе своя дял в ковчежето на племето. Но той доказа противното, като всеки път се връщаше в лагера с джобове, пълни с монети, и накрая му бе позволено да остане. Всъщност той бе доста богат и парите бяха негови. Това бе малка цена за възможността да бъде близо до Мария. Освен това, той им помагаше да усъвършенстват английския си език, а това не бе малко тъй като тази година не възнамеряваха да напускат Англия. Анастасия Стефанов седеше на малката площадка пред фургона, който делеше с Мария, а баба и бе до нея. Двете гледаха лагерния огън, край който бяха насядали няколко групички цигани и тихо разговаряха. Децата бяха увити в одеяла и се унасяха в сън. От вътрешността на фургона се чуваше шумното похъркване на сър Уилям. За краткото време на тяхното запознанство Анастасия много се бе сближила с сър Уилям и го харесваше. Макар, че намираше за смешно и глупаво изисканото му държание, надутите му маниери, които бяха толкова типично английски, както и усилията му да разсмее Мария. Ала нямаше нищо глупаво в привързаността му към баба и привързаност, в която девойката не се съмняваше. Момичето често дразнеше Мария, че е жалко, задето е твърде стара за любов, на което обикновено баба й отговаряше с дяволит смях, намигване и с думите. За любовта няма възраст. Но любенето е нещо друго. Някои кости стават твърде крехки, за да издържат едно такова хубаво упражнение. Любов, любене, това не бяха теми, за които се говореше със срамежлив шепот. Техните хора ги обсъждаха открито и с страст, която намираха за съвсем естествена – а и кое можеше да е по-естествено от любовта и любенето. Анастасия се замисли за любенето, докато наблюдаваше бъдещия си съпруг да побутва настоящата си любовница към фургона си. Мъжът не беше нежен. Жената дори се спъна и падна. Той е сграбчи за косата и я изправи грубо на крака, след което отново я бутна. Анастасия потръпна. Николай безъл и груб. Бе изпитала твърдостта на ръката му много пъти, когато на него не му харесваше начинът, по който му отговаряше. И това бе мъжът, за когото трябваше да се омъжи. Мария забеляза потръпването й и проследи погледа й. Притеснява ли те това, че той се люби с други жени? Бих искала да е така, бабо, тогава нямаше да се чувствам толкова обезнадеждена за бъдещето си. Що се отнася до мен, може да се люби с която си иска, макар че не мога да проумея как изобщо някоя жена би искала да бъде с него, след като е толкова зъл и груб. Мария свира мене, заради привилегията да бъдеш харесана от единствения син на Иван. Анастасия презрително и сумтя. В тази привилегия няма нищо друго, освен болка. Чух, че той дори не бил добър любовник, че получавал своето удоволствие, но не давал нищо в замяна. Има много егоистични мъже като него. Баща му беше същият. Анастасия се усмихна. От собствен опит ли го знаеш, бабо? Пфу, Иван никога не е бил такъв късметлия. Не, двамата с Баросана винаги сме се разбирали отлично. Той няма да ме гледа с похотливи пламъци в очите, а аз няма да го прокълна до края на дните му. Девойката се засмя. Да, това би изплашило и най-страстният ти охажор. Мария се усмихна, но лицето й остана сериозно. Протегна ръка, изключи изкривените си пръсти около тези на внучката си. Младата жена почувства как в гърдите й се надига паника. Мария никога не я държеше за ръката, освен в случаите, когато трябваше да й съобщи лоши новини. Нямаше представа какви са те, но с за тъй дъх. Знаеше, че лошите новини на Мария са наистина, наистина лоши и при това от най-опустошителните. Единайсет. Преди няколко месеца Анастасия бе навършили 18 години. Според обичаите на племето, отдавна бе минала подходящата възраст за женене, след като момичетата обикновенно се задумяваха на 12 години. Някои от жените безмилостно и се подиграваха, задето още не бе познала мъжка ласка. Каква глупачка бе да пропуска най-хубавите си години? Каква глупачка бе, че не се възползвал тялото си, за да припечели допълнителна монета от някой гаджо срещу кратко търкаляне в гората. За младите и хубави циганки, това бе още един начин да ги оскубят. Не означаваше нищо. Нито един съпруг, или бъдещ съпруг, не би ревнувал от това. Всъщност, те дори го очакваха. Само ако един съпруг залови жена си с друг член на племето, можеше да има сериозни последствия. Развод, жесток побой, понякога смърт, или, което бе още по-лошо в техните очи, прогонване. Винаги, когато Анастасия споделяше с Мария чувствата си по този въпрос, отвращението и нежеланието си да бъде докосвана от различни мъже. Баба й обвиняваше за това бащината и кръв. През годините много неща бяха приписвани на баща й някои лоши, а някои добри. Когато не можеше да измисли подходящ отговор на въпросите на внучката си, Мария използваше баща и като извинение за всичко. Мислите препускаха бясно в главата на младото момиче, докато очакваше лошите новини на баба си. Ако поискаше, можеше да се досети, но не желаеше да знае поне за сега. Продължаващата тишина отначало и подейства като успокоителен балсам. Тя не вещаеше беда, ала продължи твърде дълго. Напрежението започна да става непоносимо. Накрая Анастасия не можа да издържи и попита: Какво има, бабо? Какво е това, което не искаш да ми кажеш? Последва дълбока въздишка. Нещо, което отлагах твърде дълго от дете. Всъщност две неща, които ще те разстроят и ще ти причинят мъка. Мъка, за която си прекалено млада, за да се справиш. Рязката промяна, която ще настъпи в живота ти, е това, което силно ме тревожи и ето защо искам тя да стане по-скоро, докато съм още тук, за да ти помогна. Предчувстваш ли нещо? Мария тъжно поклати глава. В този случай, наистина ми се иска да можех да знам бъдещето. Но бъдещето ти е в твои ръце и ти сама трябва да вземеш решението. Не знам дали ще бъде за добро или за лошо, ала трябва да бъде взето. Сега Анастасия разбра за какво говори Мария. За бракай или по-скоро за бъдещия и съпруг. За Николай ли се отнася? Да, за твоя брак. Трябва да те видя уредена още тази седмица. Повече не може да се чака. Анастасия се паникоса. Но денят, който ти си определила, е чак след два месеца. Това не може да чака до тогава. Но ти знаеш, че го мразя, бабо. Да. И ако го знаех, преди да бях приела годежната цена, досега щеше отдавна да си се омъжила за друг. Но Иван, този лукав син на сатаната. Дойде при мен още когато бе едва на 7 години, 5 години преди да достигнеш необходимата възраст за женене, дълго преди да осъзнаеш, че Николай не е за теб. Иван не искаше да рискува някой друг да го изпревари и да те вземе за сина си. Тогава съм била толкова малка, горчиво рече Анастасия. Не разбирам защо толкова е бързал. Може е да изчака, докато порасна достатъчно, за да мога сама да реша дали да се омъжа за сина му. Ах, но виждаш ли? Тогава бяхме на гости на едно друго племе. И неговия Баросън прояви прекалено голям интерес към семейството ти, задаваше твърде много въпроси за теб. Иван не беше глупав. Още същата вечер те поиска за сина си. Другият Баросън те поиска на следващата сутрин, закъсня само с няколко часа. Дълго след това Иван злорадства по повод на случилото се. Да, чувала съм го. Е, време е да се сложи край на злорадството му винаги е използвал нечестни начини да задържи мен и семейството ми сред племето му заради нашата дарба да предогаждаме съдбата. Никога не съм ти го казвала, но когато майка ти обяви, че отива да живее с нейния гаджо, Иван дойде при мен и ми се закле, че по-скоро ще я убие, отколкото да й позволи да погубва таланта си за тези, които не са от нашата кръв, освен. Ако аз не се съглася да родя друго дете, за да я заменя. По това време вече бях преминала детеродната възраст, но мислиш ли, че онзи глупак се сещаше за това? Презрително и сумтя Мария. Да разбирам ли, че си се съгласила? Разбира се, ухили се старицата. Никога не ми е било трудно да излъжа Иван Лалтаро. А след това, не те ли преследва да изпълниш обещанието си? Не, не се наложи. Много скоро узнахме, че майка ти е бременна на степ. И Иван реши, че тя ще се върне при нас с детето. Ето защо не напуснахме унази област. Никога не сме оставали толкова дълго на едно място. Но защо сега искаш да се омъжа за Николай? През всичките тези години ти ми помогна да избягна този брак. Какво е променило мнението ти? Мнението ми не се е променило, Ана. Не казах, че трябва да се омъжиш за Николай. Казах само, че трябва да се омъжиш. Очите на девойката се разшириха от изненада. Подобна мисъл не й бе хрумвала. Да се омъжа за някой друг. Но как бих могла, след като за мен вече е платена годежна ценя? Да се омъжиш за някой от племето. Не, не можеш. Това ще бъде смъртоносна обида за Иван. Николай също никога не би приел подобна обида. Той ще убие всеки, когато избереш. Но един гаджо е нещо съвсем друго. Един гаджо, невярващо повтори Анастасия. Един чужденец, който няма да е от нашата кръв. Как можеш дори да го предложиш? А как бих могла да не го предложа дете, когато това е единствена възможност, освен ако не искаш да живееш под юмрука на Николай през остатъка от живота си? Анастасия отново потръпна. Отдавна знаеше, че по-скоро би напуснала племето, отколкото да се покори на Николай. А каква бе разликата да си тръгне или да се омъжи за чужденец? И в двата случая щеше да си замине. От гърдите й се изтръгна тежка въздишка. Предполагам, че имаш някакъв план, бабо. Моля те, кажи ми, че наистина имаш. Възрастната жена потупа ръката и с усмивка. Разбира се, че имам и при това е много прост. Трябва да омагиосаш някой гаджо и да го накараш да се ожени за теб. След това ще трябва да убедиш племето, че го обичаш. Любовта ще ги накара да погледнат на тази история с други очи. Човек може да предаде един от своите заради любовта. Това е разбираемо и приемливо. Макар че трябва да бъдеш много убедителна. Ако разберат, че го правиш само за да избегнеш брака с Николай, тогава семейството на Лаутару ще се почувства смъртно обидено. Ще поступиш така, както на времето майка ти. За нея бе истинско. Тя наистина обичаше своя гаджо. За теб ще бъде лъжа, но ще се възползваш от нея, за да избягаш от едно бъдеще, което не можеш да приемеш. И може би, ако имаш късмет, лъжата ти ще се превърне в истина. Да направи така, както бе направила майка й. Майката на Анастасия се бе влюбила в един руски княз, местен благородник. Беше умряла, давайки живот на детето му, и ако му бе родила син, той щеше да го задържи. Но той нямаше полза от една дъщеря и бе позволил на Мария да вземе внучката си и да я отгледа. Анастасия никога не се бе е срещала с баща си, нито пък имаше желание за това. Дори не знаеше дали е още жив. Не я интересуваше един мъж, който не я бе оценил, не означаваше нищо за нея. И дори и да бе скътала в сърцето си частица горчивина, задето я е бе отхвърлил, никой не знаеше за това. Разбира се, Мария знаеше как се чувства. Мария знаеше всичко. Можеше да погледне в нечи очи и да узнае точно какво е и този човек в сърцето си. Но Мария не винаги имаше отговори на въпросите, които противоречаха на естествената философия на нейните хора, и тогава винаги използваше руската кръв като извинение. Прави го и сега, помисли си Анастасия. Ти си различна от нас. От теб се проявява кръвта на баща ти. Но това не е лошо. Ти никога не си крала, никога не си лъгала някой гаджо само и само да му измъкнеш някоя и друга монета. За нас това са съвсем естествени неща да се хвалим, да мамим и да правим на глупак всеки гаджо, но ти презираш подобно поведение. По това се познава, че си дъщеря на баща си, че във вените ти тече твърде благородна кръв, за да се унижаваш така и да използваш непочтени начини. Никога не съм се опитвала да потъпча това от теб или да те уча на нещо различно. Хубаво е да имаш качествата и на двамата си родители, ако си наследила доброто и от двамата. Никога не съм искала да бъда различна. Знам, меко рече Мария, но никой не избира какъв да бъде. Но няма ли Иван да заплаши, че ще ме убие, така както е направил с майка ми? Не, не е и този път. Аз ще го убедя, че ако те държи далеч от любовта ти, разбитото ти сърце, по-скоро ще му донесе нещастие, отколкото късмет и добро бъдеще. Освен това ще му напомня, че по всяко време можеш да се разведеш със своя гаджо и да се върнеш при племето. Това е нещо, което наистина можеш да направиш, Ана. Не го забравяй, ако откриеш, че си нещастна в избора си. И ако се върнеш, повече няма да има нужда да се омъжваш за Николай. Бракът ти с един гаджо ще е прекъснал договора с Лаутаро. Тогава ще можеш да направиш това, което желаеш. Да се омъжиш за онзи, когато си поискаш, или въобще да не се омъжваш. Изборът ще бъде твой и никой няма да те кара да бързаш с него. Но аз не знам как се омъгиосват мъжете. Как ще го направя? Ти очакваш прекалено много от мен. Не се съмнявай в себе си, дете. В това племе никога не е имало по-красива жена. Ти имаш прекрасната черна коса на майка си, съвсем леко начупена колкото да ти придаде предизвикателен вид. Притежаваш ярко сините очи на баща си, светлата му кожа. Наследила си от майка си умението да проникваш в човешката душа, нейното добро и милостиво сърце. Тя много пъти се е противопоставила открито на хората си, за да защити някой гаджо, към когото бе изпитала жалост. Ти си същата. Ти омагиосваш всеки мъж, който те погледне. Просто не го забелязваш, защото до сега не те е интересувало. Аз просто не виждам как мога да го направя за толкова кратко време. Два месеца, една седмица, твърдо е прекъсна старицата. Но една седмица, Ана, не повече. Върви утре в града. Огледай внимателно всеки мъж, когато срещнеш. Поговори с тези, които те заинтересуват. Възползвай се от таланта си, но направи своя избор и ми го доведи. Аз ще разбера дали изборът ти е добър. Но дали аз искам този добър избор? Подобен въпрос би могъл да смути всеки, но не и Мария. Ти мислиш да използваш този мъж само за кратко, а после да се разведеш с него, за да можеш да се върнеш при племето. Само ти можеш да отговориш, дете, дали би могла да живееш с един мъж, ако се възползваш по този начин от него. За мен не би било трудно, но аз не съм ти. Мисля, че ти би предпочела да бъдеш щастлива с избора си и този първи брак да остане и последен. Мария бе права, разбира се. Да се омъжваш многократно не бе по-различно от това да минаваш от един мъж на друг. Поне Анастасия не виждаше някаква особена разлика. За нея любовта бе завинаги в противен случай не е истинска любов. За съжаление не виждаше как за краткото време, което и бе отпуснала баба й, ще може да намери един мъж, англичанин при това, за когото ще иска да остане омъжена завинаги. Канеше се да се опита да убеди Мария да й даде повече време, но лицето на баба й отново придоби сериозно изражение и тя за втори път обви ръката й със съсухрените си пръсти. Има още нещо, което трябва да ти кажа. Това е нещо, което също отлагах твърде дълго. Аз няма да напусна това място. Анастасия се намръщи. Помисли, че Мария е решила да остане тук с нея и английския и съпруг. Но макар да го искаше с цялото си сърце, знаеше, че Иван никога няма да разреши. Никак не и се щеше да го изтъква, но нямаше друг избор. Ти си ми казвала не един път, че Иван никога няма да ти позволи да напуснеш племето, че по-скоро ще те убие. Мария тъжно се усмихна. Този път той не може да направи нищо, за да попречи на моето заминаване. Ана, привилегия на възрастта е, че не може да ти бъде отказано мястото за вечния покой, а аз избрах това място. Моето време дойде. Не, шеше те, дъще на моето сърце. Това не е нещо, за което можем да спорим или да се пазарим. А и аз нямам желание да отлагам неизбежното. Ще го посрещна с радост. Защото най-после ще се сложи край на болките, които ме измъчват през последните няколко години. Само, че първо трябва да те видя уредена, иначе няма да мога да си отида в мир. Не, не, престани. Не е нужно да плачеш за нещо толкова естествено, като смъртта на една стара жена. Анастасия прегърна баба си и зарови лице в рамото й, за да скрие сълзите, които не можеше да спре. Мария й бе казала, че ще се разстрои и натъжи ала не точно това изпитваше девойката в този миг, когато целият и свят се разпадаше и рушеше край нея. Болката бе твърде голяма, за да я понесе наведнъж. Но заради Мария прошепна. Ще направя всичко, което е необходимо, за да ти дам спокойствие. Знам, че ще го направиш, дете. Потупая нежно по гърба старата жена. Сега разбираш ли защо трябва да се омъжиш толкова бързо? ако останеш само ти, Иван никога няма да ти позволи да си тръгнеш, независимо какви са причините. Но докато си мисли, че има мен, той ще те остави да си отидеш, а сега върви да си легнеш. Наспи се добре, за да бъдеш утре бодра и красива. Ще се нуждаеш от цялата си съобразителност и чар, защото утре ще отидеш да търсиш съдбата си.